Повече от година е една от емблемите на Кърджали – детското влакче в парк Простор, което през 2021 година трябва да навърши 59 години, го няма. Бе прибрано за съхранение от фирмата, която го стопанисва в края на март миналата година, след като в страната бе обявено извънредно положение. От тогава до сега за него напомнят само релсите. Напомнят за първата детска железница в България, приютявала усмивките на не едно поколение деца през годините. Возил съм се да съм бил на, може би, 7, 8, може и 5 да съм бил, сега още не помня. Имаше ли много деца тогава? О, какво приказваш ти тогава, радост? Той нямаше друго за децата, бе. Той тогава на валица ние даже по 10 пъти се качвахме. От теме, върнем се пак обратно. С настъпването на пролетта и разхлабването на мерките обаче хората питат. Къде е влакчето? Ще бъде ли отново на мястото си в парк Простор, за да радва децата на Кърджали така, както е било и преди? От общинската фирма Озеленяване, благоустройство и чистота отговориха, че детската влакова композиция с локомотива и четирите вагона се съхранява от тях. В момент, в който ситуацията позволи то да бъде върнато в парка, това ще се случи. Преди това обаче ще бъде освежено, но дори да бъдат закачени всички вагони, ще се ползват ограничен брой места.